Bravo, bravo. Bum, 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 bum. Къде си, сине? Отговори, ако искаш. Не, ще ме предупреди да не закъсня. Може да е нещо друго. Кажи, майко. Юмер, къде си? Защо не ми отговаряш? Звъня ти в болницата, не си там. Защо? Какво е станало? Притеснена си. На хъфъс му е прилушало. Чичо ти отиде. Веднага му се обади. Какво? Момент. Ще се обадя. Котка направих. Виждате ли? Какво стана, голяме? Много бързо направих котка. И чакайте. Предателство. Джентълмените на мама. Събота. Още един бебе. Това е от мен. Чао. Премиер.